Здравейте на всички, вече за стотен път правите ни същи запис. И така, това, което казах вече 100 пъти, което ще повторя отново, е, че първо най-накрая намерих някакво място, където мога да седна и нямам боклуци наоколо, което всъщност навсякъде имам боклуци, освен точно там, където съм седнала. Макар, че не намерих един боклук точно тук. Другото нещо, което исках да кажа, е да не завиждате на хората. Не ги злословете, не говорете хейт спич, еди какво си. Абсолютна загуба на време. Честно казвам, завиждането на хора е супер тъпо. Защо? Защото като завиждаш на някой за нещо, първо трябва да идентифицираш какво е. Второ, трябва да се пробваш в тази сфера, да видиш дали ставаш, за да станеш по-добър от този човек, за да не му завиждаш. Трето, абсолютно загуба на време да говориш гадни неща за този човек, защото просто става токсично и все едно ти изглеждаш тъпо, защото не си направил нещо по въпроса да знаеш или да можеш повече от този човек. Така че не се